Предполага се, че Панагюрското съкровище е използвано за различни ритуали от древните траки. Представи си само как съкровището е било свидетел на исторически събития от една толкова различна далечна епоха, докато блясъкът му озарявал дворци, а до него са се докосвали хора, живели цели 24 века преди теб. И сега, ако се чудиш, защо някой ще иска да зарови съкровището си в земята, вместо да си го гледа и да му се радва? Веднага ще ти кажа. Съдовете, по всяка вероятност, са заровени в земята, за да бъдат опазени от нашественици. По онова време, богатите хора ги било страх да не бъдат убити именно заради такива скъпоценности. Тогава обаче нямало трезори, като сега, затова единствената им възможност била да заровят богатството си с идеята да се върнат и да си го приберат някой ден. Но в случаите, когато хората загинели, никой не се връщал. Такава вероятно е съдбата и на това съкровище, останало на 2 метра под земята в продължение на цели 2400 години. Мистерия остава и кой е майсторът или майсторите сътворили това златно съкровище. Съдовете са толкова прецизно изработени, че дори с днешните високи технологии е трудно или направо невъзможно резултатът да бъде повторен. А това значи, че майсторите на съкровището са вложили в него целия си талант и са сътворили истинско произведение на изкуството. Ако обаче не бяха тримата братя Дейкови и тяхната честност, можеше и да не разберем, че има такова съкровище, което ни довежда и до полуката от приказката, а именно честността. Макар че по закон тези съкровища се водят държавна собственост, братята просто можеха да заобиколят закона, да запазят съкровището за себе си, да го претопят и никой никога да не чуе за него. Затова можем само да сме благодарни за тяхната постъпка. И ако след толкова говорене за Панагюрското съкровище вече нямаш търпение да го видиш, имай предвид, че оригиналът постоянно обикаля за изложби в различни държави и се радва на особено голям интерес по целия свят. Все пак няколко пъти годишно се връща и в България, затова не изпускай шанса да го видиш. Ако пък нямаш никакво, ама абсолютно никакво търпение, добре, можеш да видиш копието му в Националния исторически музей или в музея в Панагюрище. А ти сещаш ли се за някое друго много известно съкровище, открито в България? Кажи ми в коментарите.